Така, тази хубава принцеса, семейството на Дидо и на Силвия, тяхната дъщеричка. Така, тази малка принцеса, която подарява 50 евро на малкия принц, пожелава много здраве, много щастие, много любов на родителите и дълги години да му се радват на малкия принц. Щастливо детство да има и всичко най-хубаво и Господ да ги благослови, каза. Това е най-важна и най-хубава искрена дума. Браво на нея! Какво да те поздрави? Иди, кажи! Секси копеле си ти!